Да. Надяваме се на тяхната култура се така. Старт за 2 годишни кончета, първи коридор Тамара, втори Анелия, трети Fighting Boy, четвърти Гаранция Шерков. Атака от кобилата Анелия. Нема нищо, спокойно, само така. Илчев, трети Гаранция Шерков. Анелия все още води. Лекичко. Втора Гаранция Шерков. Искай на кобилата. Трети Искай на Fighting Boy. кобилата. Четвърти Тамара. Нема Първа нищо. Искай на Анелия. кобилата. Втора Гаранция Шерков. Трети Fighting Boy. Нема нищо, бе. Къде видя преграда? Уважаеми дами и господа, както преди малко ви казах, просто наблюдавате едно уникално бягане от 2 годишни кончета. Все още води кобила Анелия. На Васил Пасков, град Пазарджик. Втора Гаранция Шерков. Петър Шерков, град Пазарджик. Трети Искай на Fighting кобилата. Boy. Сега. Сега. Четвърта Тамара. Анелия се Пехо, дай на кобилата. Последна обиколка, втора Гаранция Шерков. Петър Шарков, трети Fighting Boy, Илчо Илчев, Симеонград. Кобила Анелия все още води. Втора Гаранция Шарков, трети Fighting Boy, четвърта Тамара. Дая! Кобила Анелия започна леко да изостава, да намаля. Наблюдаваме атака от Гаранция Шарков. Атака от Гаранция Шарков на последния завой. Все още води Анелия. Атакува от Гаранция Шарков. Спокойно, Анелия, спокойно, Гаранция Шарков. спокойно. Само спокойно. Тук е Гаранция тарикът Шарков. лъка сега. Fighting Boy трети. Атака за първото место от Гаранция Шарков. Атака за първото место от Гаранция Шарков. Дай Пеко! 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 Асо! Асо!